Здравейте, съжарки, включвам се много бързо с едно въпросче. Когато на закуска имаме 2 яйца и 2 белтъка, какво ще стане, ако си направим 3 яйца, примерно? Сега в програмата добре ще го спазвам, но се питам след програмата дали е голяма беля. Какво става? Как стават тези заменки на храните за различните видове месо? Ми е питането, може ли да дадеш инфо за 100 грама свинско? Тук другото най-интересно нещо, което видях е, провалям се с менюто. Аз трая си за сега, защото си казвам, от утре и от утре е пак същото за мен. То за това няма как да ми се помогне, аз сама трябва да си го реша. Например, купувам си малини и боровинки. И те, да кажа честно, не са толкова вкусни, колкото изглеждат. И тогава се казвам, сега се яде диня. И след месец няма да я има. И хайде, режима го развалям. Така, за всички вас, които си мислите тези неща, сега много бързо ще ви кажа ще вметна няколко неща, които ще ви помогнат. Първо, сезонните храни като динята. Ако имате достъп до тях, заменяйте. Тук аз съм направил организацията на храненето за нашите свежарки. Това, което правим ние, е съвсем различно от това, което другите правят. Аз мога да говоря само за нас и сега ще ви кажа, че при нас заменянето на храни е задължително. Защо е задължително? Задължително е, защото аз няма да ви казвам на вас точно какво да ядете. За мен има няколко много основни неща, които са в основата на това да имаме разнообразно хранене. За мен е важно вие да разнообразявате. Дали това ще е диня, пъпеш, говорим тук, визираме тези плодовете, които са пресни, до които имаме достъп сега. Заменяйте, дори и да имате режим, дори и да нямате режим. Един от ключовите фактори ние да се набавяме необходимото количество микро и макронутриенти всеки ден е да имаме разнообразие. Първо, че ние не можем да ядем всеки ден едно и също, омръзва. И второ, когато ядем едно и също, ние получаваме едно и също нещо от тази храна. Което е хубаво. Има добра страна, има и страна, която не е толкова добра. Добрата страна е, че ние можем много по-добре да се посрещнем нуждите. Ако примерно има храни, които са по-богати на витамин Е, Б и Б, това беше много добро. Витамин Е, витамин от Б групата, примерно B6, B12 и така нататък. Ако консумираме такива храни, супер. Ние си посрещаме нуждите още с едно хранене, 2 хранене и така нататък. И е много по-лесно. Но ако решим пък, че не ни се яде това, трябва да видим какво ни взема и какво ни дава. Така че, ако не ви се ядат малини и там каквото бях записал в режима, замествате с диня. Когато замествате, има едно основно правило. Количеството да бъде също. Когато количествата са същите, аз предполагам, че вие сега стартирате или сега сте в началото на това ваше приключение да се грижите за себе си по-добре, благодарение на храненето, на спорта и на начина на мислене, на отношението си към цялото това нещо. Така че заменката на тези храни не е толкова от голямо значение. Защото вие си казвате, ама те калории са различни, има повече захар. В крайна сметка това са просто плодове. И тези просто плодове, ако спазваме, аз съм дал една рамка, то ще ви даде нещо, ще ви вземе нещо, калориите може да са с 50 повече, с 50 по-малко, обаче основата е, че ние винаги, каквото и да правим, ние сме в рамка. Ние не можем да гоним точно дефицит от 500 калории. Ние сме между 300 и 500. Или пък ние не можем да гоним, да кажем, излишък от 200 калории. Ние сме между 100 и 200, да речем. Така че винаги искам да знаете и която и да е таблица да вземете, вие винаги ще виждате разлика в различните храни и т.е. колко енергия ви дават. Така че, ако имате сезонни плодове, които сега ви следят, които са окей, и ако имате някакъв режим, който аз съм сътворил, някаква организация на храненето, която аз съм сътворил, вие имате свободата да замествате със същото количество. По отношение на протеините или на месата, или на яйцата, както в случая във въпроса, който прочетох, разликата е основната. Защо аз съм дал 2 белтъка и примерно 1 белтък, 1 яйце или 2 белтъка и 2 яйца, а не 3 яйца? Защо? Защото в рамките на деня аз съм изчислил, че
Яйцето всъщност е богато на белтъчини, но е богато и на наситени мазнини, животински мазнини. Те са най-вече в жълтъка. И когато в рамките на деня, примерно, имаме свинско, имаме телешко, имаме такива храни, примерно, или агнешко, храни, които са богати също на наситени мазнини, животински мазнини, какво става? Ами какво да става? Трябва да намалим от някъде. Откъде е най-лесно да намалим? Махаме един жълтък. Защото е по-лесно да махнем един жълтък, отколкото да изрежем мазнините, примерно, на месото. Това също е вариант, да изрежем от мазнините на месото. Но ако обичате да си капате мазнинки, добре препечена мръвка с мазнинки, какъв е проблема? Отново може да се достигнем до този диапазон между 300 и 500 калории дефицит. И това е основата. Основата е да имаме свобода на избор. Когато заменяме 100 грама с едно месо, с 100 грама от друго месо, примерно пилешкото, знаем, че има максимално количество протеин, защото има много малко мазнини. Ако го заместяме с пуешко, супер, 1:1. Ако заместяме свинско с телешко, супер, 1:1. Агнешко знаем, че е малко по-мазничко, така че може да намалим малко тотала. Примерно, ако имаме 150 свинско, правим 130 агнешко. Не е нужно сега от тази си позиция, в която вие се учите и правите такава, изграждате такава нова връзка с храната, че може да ядете всички тези храни, да ги комбинирате и да получавате резултат, да се чувствате стегнати, да се чувствате по-добре, да извайвате фигурата си. 6 минути. Тогава, когато това се случва, искам да ви кажа, че най-важното нещо е да имате свободата на избора и да срещате вкусовите си предпочитания. Надявам се, че това е отговорило на въпроса на дамата. Ще се радвам да задавате своите въпроси. Пожелавам ви да имате усмихнат ден и споделяйте с всеки, на който смятате, че това ще бъде полезно. Чао!